На 17 август на Черноморието ще бъде слънчево. Ще духа до умерен юг-югоизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще бъде около 17 градуса, максималната ще достигне 28-29 градуса. За Добрич, Бургас, Шумен и Русе минималните температури ще бъдат от 14 градуса в Шумен до 17 в Бургас, Русе и Добрич. Максималните температури ще бъдат най-високи в Русе – 34 градуса. За Бургас – 29, Шумен – 32, Добрич – 33 градуса. Температурата на морската вода е 26 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Във Варна в четвъртък и петък времето ще бъде променливо, ще има разкъсана облачност, а максималната температура на въздуха ще достигне 29 градуса и в двата дни. В събота ще е още по-топло, максималната температура ще е около 31-32 градуса и ще бъде слънчево.